Holy fuck! Майко ми, ръка да бягам със зъба, отвори се! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където започваме с Poppy Playtime 3. Преди да изгледате епизода, искам да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, за да гледате следващата част, възможно най-скоро. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Скоро не съм проверявал, но ето ви и последна статистика за хората, които гледат без да са се абонирали. Цели 49% от вас гледат без да са го направили. Задействайте се! А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам едно приятно и дълго гледане. Преди да започнем с играта обаче, искам да изгледаме заедно и трейлерите, които бяха пускани преди това. Тъй като не съм гледал нито един от тях и си нямам представа за какво ще става дума в тази трета част. Така че да започваме! Доста интересно. Някакъв телевизор се започва. И какво ще се обърка? Я да видим. Ау! Danger Alert. Playtime. Мале! Добре, това изглежда доста обещаващо и плашещо. Оле, маската! О да, то май по този начин свърши предната част. Това ще бъдат... новите изроди ли какво? Катнап! Той е вързан! Happening down here is bigger than all of us. Имаме нова ръка, която ни позволява да отскачаме. So we can get revenge on those monsters who tortured you. Who've tortured us. We're coming. Just hold on. Добре. Това определено изглежда адски интересно. Мале, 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 видяхте ли го тоя? Мали, мали, мали. Deep sleep. Готинко. Време е да изгледаме и трейлър номер 2. И започваме с играта. Това са децата. Олелей. Най-вероятно това ще бъде... основният терен в началото. Усещам, че тази игра ще бъде много по-крипи от предната. Този имаме ръка снайпер. Уха. Формула количка. Ще трябва да правим паркур. Рън. На този му забравих името. Хъги Лъги! Големият изрод е тук отново. Ама май този път има по-голям. Ето го. Това май е най-страшното нещо. Време е да започваме! Хайде! Ние сме. What's the time? Play time! SMIRE Добре, ясно.
Здравейте, здравейте. Кога ще умрем? Ау! The wind's really scary. I can't sleep. Hey, we'll be okay, guys. I promise. Това не са ли бъдещите изроди? Eventually. Оу! Това е изрода! Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap! We need it, Catnap! Да, ще ни приспи! Като ни дъхне без да си мил зъбите ли? Мале, той е пич на друса малките дечица! Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name. Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. Mm-hmm. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line. His image cleared from all promotional material. But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap. Ще си имаме ядове с него. Както видяхме и от трейлерите. Oh, what? И сега сме от неговата камера ли какво? Да! Той ме беше хванал и ме хвърли. Ах ти изрод гаден! What? Това се затваря. Как да избягам? Как да избягам? Аха, ето насам. Боже мой. Някъде да се хванем. Ето там. Добре, хващаме се. И аз сега, ако не се лъжа, можех да се засиля или... Ми не успях, но се качих. Окей, какво е това тук? Някакви бутала. И най-вероятно някакъв паркур, да. Добре, това може да ме смачка, затова да не се задържам на него. Мисля, че сме насам. То не е ли нещо подобно от каквото ни дохме? Знаете кой го фелна? Не изчаках достатъчно, за да скоча от високо. Така, добре, горе съм. Графиката обаче е много яка. И са променили физиката на ръцете. Доста по-реалистична е. Така. Сега сме насам. Определено цялата обстановка е много крипи. Разгубени и обезглавени играчки. През Into Interact. Аха, то с вратата. Добре, нека разгледаме. Може да има нещо скрито все пак. Искам да мина играта на 100% заедно с... Ехо? Чувам нещо!
Та да, евентуално ако има инстарегове или някакви бонуси, които мога да взема. Тази врата не мога да я разкарам от тук. Окей. Ами насам? Нуп. В такъв случай да влезем в тази стая. Ау. Мъртво динозавърче. И още играчки. Playtime книжка. За жалост обаче тук няма нищо скрито. Само кръв и много дръскотини по земята. Което е знак, че трябва да се умитам. А тук отдолу съм почти сигурен, че чувам нещо да се движи. Добре, идваме насам. О, не. О, не. Защо трябва да бъде толкова страшна обстановката? Сейфче. Още паркур. Окей. Ние сме. Готово. Изчакваме... тези. Бързо, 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 бързо. Така, опа! First try! Let's go! Сега. Проблем. А, дали не мога да го дръпна? Мога, разбира се. А, стой! Да, трябва да си го задържа. Готово. Пускаме се. Доста яко. Тук сме надолу. Ехо! Какво се случва в тази вентилация? Няма да ме изяде абсолютно нищо, нали? Тук е задънена улица. Окей. Насам сме. Това мога ли да го отворя? Мога. А това не мога. Добре. Оле, това го помислих за голям таласъм! Като видях такова синьо и точно с лампич... и точно като лампичката на Pixar, да-да. Таласъмите са тука. 100%. Синя ръка. Пляс. Но ни трябва ток. Добре. Ето тук виждаме една батерия. Нека я хванем. И да я вкараме тук. И още едничка ни трябва. Само че... къде ли е сложена? Я, касетка. Тапни инвентарът. Дай в инвентарът, нямаме нищо, а тук що взех касета. Аха, тя тръгнала да влиза. All right, Miss Harper. Please explain the situation. Spare no detail. Mm-hmm, слушаме. Well, not getting out. All the children were getting sleep. It was peaceful, quiet. Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly, there was this scream. Ooh. Not near heaven, I know, but this... I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand and mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin. She saw something too. Something horrible. She... I'm sorry. I don't mean to. Miss Harper, we'll provide the... Вече знам за какво ще ни е маската. Ако не сте се досетили. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw? Yes, a monster, she said. Said that it was colorless. Gosh, I could feel the poor little heart pounding. For her, it was right there. And her movements, they were so wild. Arms flailing, legs kicking. Wow. I wanted to talk to her, see how she's doing. I really need to hear her voice right now. That would not be advised, Miss Harper. There are many concerns we must address at this time. But vitals show normal, and we'll continue to monitor. She'll be okay. No! Well, pardon me if I'm not comforted by that! Just bring my little girl back to me! Онова малкото е мутирало от катнап. Та-да, ако не сте се досетили, маската ще ми е за когато онази котка си изкара червеният дъх
и да си я слагам в своя защита. Поне така предполагам. Може и да греша, но ще видим. А сега да намерим и... гадна камера. Следващата батерия. Оле, вой, къде си я сложили? Готови сме, пляс. Зареждаме тази врата. И страшното май започва. Press here. По принцип никога не натискайте такива неща, но аз ще го натисна. Буба! Добре, Буба. Още кръв. Holy fuck, звъни телефон. А за какво е? Наелектризирах се! Добре, ще трябва да пусна ток някъде. Чакайте да хвана пак. Не беше за тук определено. Аха, ето за насаме. Добре. Действаме малко по-бързо, значи. Позабрал съм ги нещата. И къде звъни? Ало! Да, слушам. Да. Така е. Окей, благодаря, детенце. Карваме. Опа. Готово. И сега? Отворихме го. Добре. Ау! Да, миналия път се разбихме, май. Попи! Искате да ме изядете или? Аха! Супер! Онова, което сме видяли в началото... А, хлебарка! Бъгнала хлебарка. Оли, окей. Супер! Онова голямото в трейлера е думът на онзи. Невероятно бих казал. Еми, отиваме му на гости, значи. Security. Дали, тук няма да има нещо. Добре, да разгледаме все пак. Камери, които не работят. Фенерче, не мога ли си го гепам? Тук е доста тъмничко. Раница. За бонус инвентар. То всъщност май аз съм насам. Че ходът. Да, навсякъде свети червено. Няма да бъда допуснат. И от тук е заключено, да. От там съм определено. Окей, продължаваме. Мале, не стига, че ме е страх от моето мазе в блока, пък сега съм в нещо такова. Ама... А как мога да го завъртя? Аха! Добре. Това ми трябваше. Готови сме. Опа! Сега. Така. И как беше след това? Аха, от тук. Колко съм добър! И отворихме тази врата. Хубави пъзели са измислили. Ама... аз се върнах! Ха? Да, пуснали сме тока. Логика. Още едно бутонче. Здравей! Да, айде да се тръгваме, ако може.
Тук има две ръчки, които предполагам трябва да бъдат дръпнати едновременно. Ето така. О, да. Това се отваря. Той е някакъв телепорт. Пристигнахме. А, не. Всъщност не е телепорт. Просто лодваше. О, слизаме надолу. Никога надолу не е надобре. Ус. Money. I never have enough. Understanding. I can never get any. Faith. The common man has lost it. Each answer was different. And I could perhaps see some little truth in each. But I think each was also missing something. Това... Something simple. Е толкова крипи. Като в пещера на The Forest. Искам обратно. Ехо! A smile is hope. А, не в случая. Не, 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 не. Защо ми вайбва на Междузвездни войни? Тази сфера. А ние се насочваме право към нея. Еми да бъде смърт. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home. Aha, да. It is with както си знаех. That as the founder of Playtime Co. Ето го. И сега най-вероятно всяка сграда в този Playcare ще бъде като отделна глава на тази част от играта. Мале, тук всичко е умряло. Ето го това липсващото. И не спираме ето тук. Добре, добре. Хареса ми представянето. Айде пак на телефона. Къде е този телефон? Мен. Да, готино местенце. Някога. Сега са умрели, като гледам. Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there. Добре. Ето тук предполагам. Не. Hey, I'm kicking chicken. Давай, давай, разбрах. Hi, I'm Bobby Bearhug. А това е за всеки. Ето го. Отваряме. Restricted access. Оли, къде си, брато? Там. Тука. Уха! Това изглежда скандално. Добре, да е. Той хубаво каза, че е тук долу, ама къде? Тези кабели тече ток. Може би трябва да захраним тази машина по някакъв начин или какво? Добре, нека разгледаме. А, отварям. А, ето го ключа. Окей. Взимаме го. И... Gas Production Zone Key. Добре. Супер. So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go? Well, head back out. And you should find a door just to the left of the cable car you took down here. Да, пич, аз много съм гледал обстановката отвън. То си пише за какво е, просто ще видя сградата. 3 hours later. Ето там има някаква врата. Боже господи. Тя е насред нищото. Вау! Аз очаквам да вляза в някоя къща, а то влизам в стената. Добре игра. Супер. Нещо лоудва.
Да, а предполагам, тези неща са ги направили просто за да може самата игра да върви по-гладко. И в момента ни телепортира, като изолира напълно това, което се е случило назад. Защото си е доста тежичка играта. Уха! Тук се произвежда червеният дим. Аха. That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done. Добре, шефе, благодаря. И сега тук започваме с пъзелите. Като трябва да пуснем ток в тази машина и този червен дим да го прехвърлим в най-лявата част. Добре, откъде ще започнем? Може би този бутон? Той не прави нищо. Страхотно. Много обичам така, когато нямаме опътване. А, той има отворена врата! Добре. Ехо! Батерия! Поза мен. Телевизор. Тук значи някъде има касетка. Добре. Нека разгледам преди да отида нататъка. Това няма да го натискам. Ръчка. Не мога да я дръпна обаче. О, не! Най-вероятно това ще се отвори и отдолу ще изкочи изрод. Почти съм на 100% сигурен. Мале. А нагоре ми е... А! То си има решетка, добре. Не мога да ходя нагоре. Със сигурност това ще влезе в употреба по някое време. Вкарваме батерията. Това се отваря. Какво си ти? Нямам представа. Тази врата е заклещена. Касетка. Тук има някакъв код. А, не. Е просто номер. Кво е това? О, what? Имам нова ръка? Аз се тунинговах. Какво прави тази ръка? Мога да подскачам. Бре, това е бак тякото. Ето една такава маска. Нека само изгледаме видеото. Само ако знам къде беше телевизора, ще бъде чудно. Добре, допреди малко бях пред телевизора. Добре, ами тогава отиваме нагоре. Пък... ако видя някъде телевизор, ще пусна и касетата. Тук е драно с ногти. Мале. Чакайте само да не се прибия някъде. А тя ръката така не ме изстрелва от нищото. Трябва да е на обозначена зона. Окей. И двата пътя водят до едно и също. Добре, изстрелваме се. Харесва ми. Оле, ако бях паднал. Така, зак. Тук всичко е счупено. Е, добре. Графиката на този камък определено са я... оплескали. Погледнете. Прилича на развален телевизор. Айде пак, засилка! Въй... какво е това? What? Не ми харесва цветът му. Мирише ми на смърт. Така. Сега... какво сега? Трябва да направя някакъв паркур май. Я, чакайте. Ой! Потънах. Първа смърт за нас. Помислих си, че трябва да се пусна като на зиплайн. Ама уви не беше това. Е, добре, тогава какво е? А! Как го смъкнах надолу, докато дърпам? Прекрасна физика, прекрасна физика.
и прекрасни умения по скачане от моя страна. Това мисля, че трябва да го сложа някъде по-към средата. Само че как ще стане тази работа, като аз вече го дъпнах реално насам. Тогава имам друга идея. Ето така. Ще бъдем паркуристи. Аха! Ето сега вече ще успея. Да. Окей. Хванахме муцаката. Ами това? Да, ще трябва да го прескоча и него. Добре! Справяме се чудесно! И вече сме вътре. Сега, тук ще стане по-интересното. Където трябва да разрешим този пъзел. А! Малко хъги-лъги! Сплескано и умряло. О, колко обичам пъзелите. Няма да си представа, хора. Май трябва да сменя на предната ръка. Ляс. Това. Трябва да сочи на там. Аз като плясна от тук. Ето така. И да, май нещо такова трябва да стане. Само че той трябва да бъде отворено. За да вземем ток от него. А сяде? Имам една идея. Която не знам дали ще сработи. Да. Би трябвало да сработи. Бомба. Само трябва да ги наглася сега. Добре, сменяме ръката. Пляскам. Първо трябва да задействам това. Май. Не. Аха, сетих се какво трябва да направя. Това. Трябва да го насоча на там. А оттам като плясна. Пляскам на тук, не. Оп, оп, ето така. Добре. Сменяме ръката. Отскачаме. И сега, ето по този начин. Я да видим. О, да! Отворихме вратата. Или? Ето тази. Окей. И сега просто по ето този начин трябва да го направим. Изи, изи, изи. Пляс. А, всъщност. То се тръгна, май свършихме работата тук. Не трябва ли обаче и това да светне с ток? Ето така. Може би трябва да използвам и двете. Я да видим. Да. Което беше малко безмислено според мен, но... Окей. Аз просто читнах системата. Но не проработи. Токът те пуснат. Сега. Какво следва? Имаме... 2 от 3. Май. А, не. Мале. Това обаче по земята са като... някакви движещи се змийчета. Крипи, крипи. Нещо стана. Уу! Добре! Прехвърлихме го към средата. И изведнъж токът спя. А-оу. А-оу. Да бъде смърт. Оли ми звъни, ало? Банкер от сделка или не? Someone killed the power. Okay, I sent you another key. It's under the statue. Use it to get into home sweet home. Then once you're inside, find the building's backup generator. Good luck. Пак ми е изпратил ключ този малкия. Оле! Добре, тук обстановката далеч не е толкова приятна, колкото беше преди. В
момента мирише на смърт. И Ланца, разбира се. Тук някоя бабка е минала и ги е засяла. Няма кой друг иначе. Така. Той преди ми прати ключа по някаква пощенска кутия. Ето тази. Пич, защо ме скамна? Тук няма ключ! А, ето го бе, дойде. С закъснение. Какво е? Някаква къщичка. Окей. Излизаме и да намерим къщата. Предполагам, трябва да съм насам, защото това е единственото светещо нещо. И изключително надраното. А, не. Това е пътят ми назад. Още един мъртъв хъги-лъги. Миля. Станал е на пастет. Вьетнамците са го изяли. Освен кучета вече и хъги-лъгите ядат. Така, той каза някъде отзад. Познай това, че кой не запомни. Вратата ми директно трябва да е отключена. Добре. Открихме къщурката. Бог да ми е на помощ. Слизаме в мазето. Ще крадем буркани с кисели краставички. Само гледайте. Какво са му причелили на това детенце? Изглежда супер недоволно. Та пък са го заринали с топчици. Това се държи една от играчките. И това е много хрипи насам. А, смрад! Нямам ли маска? Аз ще се задуша без маска. Ехо! Добре! Задушавам се, бат Георги! Не мога да си ползвам ръцете. Ясно. Аз откъде дойдох? Край. Вече съм изгубен. Приушава ми! Приушава ми! Слизам надолу. И още надолу. Кога ще мога да си ползвам ръцете отново? О, не. Хотел с безкрайни врати. Тук нещо много лошо ще се случи. Усещам го. Наляво или надясно? Надясно. Само да не се окаже това някакъв лабиринт. Tragic news this morning as of 9:45 a.m. Local authorities report that the body of a young boy was found on the estate of the late Elliot Ludwig. Пак, ляво или дясно, ето е път наляво. Нека се изгубим. И буквално попадаме на същото. О, не. Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. О, не. А, това е различно. Но насам няма нищо. And those who knew him understood that he was not capable of violence. Мале, мале. Let alone what others now claim. He had a deep love. Никой не пожелавам да идва на такова място. А това е мамито. Чувам звънящ телефон. Ето от тук някъде. Не мога да отворя. По-тихо де, по-тихо! О, от старите телефони. А, трябва да бягам, благо... Ау! Чао! Аз си тръгвам. Оле! А, благодаря, че това ми каза! Майко мила, ще изляза ли някога от тук? Леле. Леле, за дъне на улица объркахме. FBI, open up! Буквално са сложили същия саунд! Видяхте ли го, котарака? Видяхте ли го? Мат, спис, спис, спис. Ела, тука ще ти фърля един кока, обещавам ти.
Глит. Хао, оу, оу. Не, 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 той, мале, сега ще ме убием. А, въртя се в кръг. What the fuck? Какво са направили с тази игра? Те са я направили психарска. А преди беше толкова family friendly. Напред или наляво? Напред. Чувам го да мърка. Да, това го разбрах. О-оу. Но това е задънена на улица. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Добре, аз има ли някакъв шанс да се измъкна шифо тук? Може би? Ей, затова не си взимате котка. Погледнете какво може да ви причини. Да ви скъса тапетите. Да ви издере пода. Да ви издере лицето. Да ви убие. Да ви преследва. И сега ще има джъмскер, нали? Моля се да няма. Вървя вече сигурно от 10 минути в това мазе. Бебе чувам. Много бебета. Добре, определено са направили играта Next Level. Ох, това го помислих за него. Той ли е или не е той? Ехо. Не, май са просто тапети. Нямам повече касети, не съм намерил. Аз нямам ръце. Той ми ги откъсна, в хладилника са оставили протеинови барчета да нацепят бебетата. Нека вземем тази касета и да я пуснем. И най-вероятно сега ще видим себе си на камерата. Я, Попи! Greetings, employees. Ти беше приятен, честно казано. We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Mm-hmm. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Май ми затвориха вратата. Now, every one of you has your part in that future, so mm-hmm. should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done. Няма да има утре, пич. Worry ще not, съм умрял. For your supervisor is here and happy to listen. And mm-hmm. should you come back years later. Aha. Your conscience finally getting the better of you. May you descend whoa. In the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors. Добре, връщам си думите назад за Попи. Eager that they might find you. Пича еволюира за половин секунда. Smile at you from a shadow. Не ми дава да си. Не ми дава да керам на другаде. Обладават ме. Watching and waiting patiently. For their turn. Защо трябваше да пускам тази касета? Тя е обладана! Хора, не мога да си мръдна екрана! Спряха ми мишката! Това ще го сънувам сега. Да, виждам, че е техен. Holy fuck! Майко ми, ой, къде да бягам? Се забе, отвори се! Защо бе? Ей, какво са ти направил, бай, колко не ми се нека подгони! Помост! Това са тарен улица! Тук що бях погълнат? И това трябваше да се случи, трябваше да бъда изяден. What the fuck? Скандално просто, скандално. Ей, така искам да те гледам. Мъртъв, малък и мъртъв. Буквално ми напомни на филма Ринг, дето оня изрод излезе от телевизията. От телевизора. Ох. Една годинка, браво, браво. Дано не са ти купили такава играчка. Че ти си бил тортата в случая.
Ай, тук вече бебето не е много доволно. Това ми прилича на асансьор, който обаче не знам как да отворя. Ох, не искам да отварям повече врати. Особено тук. Мисля, че чувам пак бебе. Не. Някой вътре драска по земята. Драскай си, пич, спокойно. Уха. Уха. Това попи ли? А, не, дъска. Маре, вече имам... Не знам, уплах от него. Сега. Маска! Не мога да я взема. Нека разгледаме. Тази врата е заключена. Добре. Еми... То като гледам сме надолу. Няма къде друга да отидем. Добре, скачаме в мазето. Предпочитам да имам мишки. What? Тази формула я видях в трейлера. Я запалихме с 300, което значи... Чакайте да видим как я запалим. Айде! Засилваме се! Дай му жега! Раз, два, три! Аз умрях? Ха! Добре, значи съм изтървал маската, предполагам, някъде. Защото не би трябвало аз да умра от... Или аз съм сляп нещо. Добре, слизаме отново надолу. А! Взех си маската. Добре, тази е била. Айде, де! Абе, хвани го, бе! Гледай, а таз неадекватна ръка. What? То не работи. А то всъщност вече май е счупено, да. И затова не може. Преминаваме от тук. То всъщност на къде съм? А. Аха! Добре, махаме маската. Перални. Да си сложа дрехите за пране, освен. Герми има доста свободни. А тази врата е отворена. What? Тя ме върна... Къде ме върна? Да, тук отново. Окей. Но я отворих поне. И сега съм насам. Това не мога да го завъртя. Малко паркур. Не. Не може паркур. Защо? Е, добре, каква беше лойката да влизам тук? Добре. И шкафът явно съм могъл да обърна. Чух врата да се отваря. Крипи. Много крипи. Мале, тези стари килими и легла. Ето го! Шляпкаше! И сега най-вероятно трябва да си играем на криеница. Нека отворим тази врата. Това води към съвсем друго място обаче. Място, където мога да гледам телевизия. Това е най-чилчеста в играта. Касетка? Нямаме касетка. Еми, значи няма да гледаме и телевизия. О, какъв фейк прозорец. Еми, добре, нека се върнем тогава в такъв случай. Чакай. А какво е? Ето я касетката, бе! Оле, майко! Добре, намерихме я. Пускаме да гледаме. Subject is stable. Designated 1322. Clear neural abnormalities were detected in his recent checkup. Though highly irregular, we've pulled him from the home sweet home just before lights out to perform... Чайде, че по навик си натискам някои бутони. What are you doing out of bed? How did you get in here? Is Kevin sick? Why did you take him away? О, нещо е станало. Yes. Kevin is very sick. Very, very sick. Тези са експериментирали върху деца!
Не знам дали преди съм го разбирал това нещо, но ако не съм, забравял съм го. Не, няма да е. Сега ще еволюира. Нека видим в какво обаче. It's been a pleasure meeting you, Joseph. And I promise you, your friend will be all right. Уася. When you see him again, he'll have never been better. Айде, умря. Нека се върнем сега и да продължим нататък. Където беше онзи изрода. Оле-ле. Оле-ле, това е едно от леглата. Тук всичко е опустошено. Най-вероятно трябва да следвам кабела, разбира се. Това не мога да го дръпна, което значи, че съм насам. Още едно такова легло. Каква е тази джунджурийка? А, старо радио. Тук се нуждаем от батерия. Окей. Ей, мухи са се развъдили. Ужас, ужас. Натам не искам да ходя сега. Нека вкараме тази батерия тук. И познайте, за жалост трябва да отида натам за втората евентуално. Вкараме това. Ехо! Няма изроди, нали? Пре, рън. Хайд, хайд. Моля се скрия? Не мога. Watch out. Какво са правили тези на децата, бе? Боже господи. Уу! Во гледаш? Ехо? Детенце? Аз към само... Търся батерия. Ей, маняк! Та фляста по главата. Здравей. Моля се запозная с теб. Гледайте! Дари са ми да вляза в стаята, но не и да се запозная с това приятелче. Пише Friends Forever. С другото момиче. Това е женско, значи. Да, то логично, розово. Еми, съжалявам. Много гадно за тебе. Си остане сам, не мога да ти помогна. Бутонче? Да, нямаме ток, знам. Къде са я завряли тези хора, бе? Добре, аз... Мале! Добре, че... Си местя камерата наляво и надясно. И оле-ле! Оле-ле, колко измеряли бебета! Въй, аз си гепя 2-3 легла от тука за бъдещето ми, дете. Безплатно. Не, бавам се. Такова нещо не бих карал вкъщи. Ехо. Мале, ако от някъде изреве бебе, ще получа инфаркт, казвам ви. На години съм вече, такива неща ме стряскат. Това е затворено. Добре. Ние сме на тази страна, значи. Оу, мъртво попи. Много, много мъртво попи. Абе! Тия хора... Какво са правили тука? Колко бебета са имали? Сега ще взема батерията и нещо си бра лайката. Най-вероятно като се върна ще се случи нещо. Щото... Чук нещо да се чупи. Добре, ще сляза от тук. Къде съм? Аха! Разбирам. Още ли си тук? Здравей. Мале, какви джуки само. Добре. Да вкараме това тук. А така... И... Това е отворено. Браво на мене. Намерихме батерията с 5 часа търсене. Мога да си вкарам ръката през шахтата. Почти. Не напълно.
И сега съм от другата страна. Имам чувство, че са използвали едни и същи снимки. Тих съм. Спокойно. The Hour of Joy. Айде! Дай му! Жега! Това с тая количка много ме кефи. Чайте само да не се прибия, че аз съм най-добър в това. Уха! О, не чувам нещо да ходи, чувам нещо да ходи. Сам какво имаме? Ау! Маре, сложих си маската без да искам! Мамка му! Джъмскернах се сам! Нямам думи! Помислих, че нещо ме хваща за главата! Фак! Защо? Ще се разплача сам. Няма такъв човек като мен. Мале, буквално си изкарах целият дъх. Отуплах. Към сяпа, какво ме хвана? Ей, там има ток. Добре. Сейф. Сега. Ток. Аз къде да го използвам този ток? А, ето тук. Ох. Добре. Ако не го бях видял случайно, щях да изгубя още половин час. В търсене. Аре, де. Заредих ли го? Какво стана? О, не, това не ми хареса. Това никак не ми хареса. Нещо се отвори. Тази... Виждам батерия в гърба на ярачката. Обаче от тук не мога да я взема и да читна малко. Лошо, трябва да отида до нея. Мале. Сега качваме се върху това. Ай, клекни да е! Не, дебел съм, не мога. Не мога ли да откъртя дъските? Аре бе, брат! А тя вратата се затвори! Е, ти е баваш ли се? Трябва всичко да first try-на. Ще си откъсна ръката, където имам. Къде съм? Чакай бе! Добре, давайте. Не, стой, се заме. А сяде? Не го видях! Е, не го видях това. Айде от десетия път, правим го. Ток. Така. Удряме. И сме готови. Моля ти се, не ме изяждай. Ще ме изяде. Това се върти. Чакайте малко. Ей, сега ще го проверя. Шибания мечок. Оле, тук са им правили експериментите и... са им били ваксини. И затова са мутирали. Искам ли да влизам в тази вентилация? Сега ще срещна друга импостър, нали? Ехо! What? Тук мога да си гепя ток. Добре. Това ще ми трябва чак за после обаче. Това води... не искам да знам докъде. Това води до някъде си. Добре. Ние обаче все още имаме мисия да вземем батерията, която дори не знам за къде трябва да я ползвам. Аз я откраднах отдалече! Пустиняк малък. И още шахти. Кво стана, бе? Ние Among Us ли играем или...
попи. Що има 1 000 000 вента в тази игра? О, не. Някакъв саунд се включи. Често казано, не знам на къде съм, хора. Има 10 варианта. Глава. Тук някое дете е било заклано. Добре. Нека следваме това. Ама разбира се, че ще влезе отсам. Батерия. Тук не съм бил обаче. Една батерия. И сега ще ни трябва втора батерия. Да. Дай ми ток за малко. Нека отворим. Оу! Как да пусна толкова ток? Аз нямам толкова с такива ръце. Някъде трябва да си взема още една такава ръка ли какво? И тук има още една формула. Добре. 3 hours later. Оп! Хо-хо! Айде бе! Ле-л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 е. Уау! Ей, ей! Това най-вероятно не трябваше да стане така, но просто малко читнахме. Добре. Пускаме формулата. Добре. Дали пък насам няма да бъде някъде батерията сега? Я да погледнем. Оу, оу! Тук вече си говорим за смърт и за маскирани убийци. Ясно. Оу. Оу! Маската, тоя път няма да се стресирам от себе си. Отваряме вента. Мале, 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 мале. Къде се заврях аз? Това изглежда като класна стая. Ето я батерията! Айде, ус! Сега ще има ли някакъв по-лесен път, по който да се върна? Ако може... Не, няма да има такъв. Добре. Само кървища навсякъде. Айде да се връщаме. Със сигурност трябва да има някакъв по-лесен начин за минаване на това с формулата. Но аз го направих така. Така че ако и вие сте стъкнали на това нещо, може да го направите по моят начин. Така, айде! Искаме бутона. 100 пъти, за да сме сигурни. Да, токът дойде навсякъде. Отвори се абсолютно всичко и можем да се върнем тук. И тази главна врата е отворена. И сега, дами и господа, трябва да активираме генераторът. Нищо друго не съм изтървал. О, вау. Добре, време е за още пъзели. А какво е? Press E to use turret. Е, да, ама... What? Аха! Ето така. Чакайте сега. Тъй. Търпаме. Това проработи. Сега трябва да активираме и това там. Аха. Имаме друг търет. Тук ще си падне малко повече играчка обаче. Това трябва да бъде дръпнато. Къде беше това?
Добре. Гледайте сега. Той не е трудно, ама... Готови сме. Тъпваме. Ето стана работата. И сега трябва да дръпна това. Ето и защо не се запали. Така, гледайте сега хора, какво видях, без да искам. Това нещо най-вероятно се разтяга. Да! Вау! Само че аз трябва да го държа. Ето така. Оп. Не, изтървах го. Трябва да държим десният бутон. Пускаме това. Пускаме това. Готови сме. Така. Преминаваме. И се връщаме към крипи обстановката. Много яко. Оу, оу. Някой избяга от капсулата си. 238. И още други доста. Ехо. Здравей, готино бутонче, имаме си сейфче. Топ. Какво направих? А, витнах асансьора. И сега нещо ще ме подгони, нали? Раз, два, три. Как така? Обикновено на всеки асансьор идва някакъв изрут. О, не, къде се върнах? Къде се върнах, за бога? Изгубен съм. Сейф? What? Така да е, лоуд. На нещо, което най-вероятно не сме експлорнали? А! Всъщност ние пуснахме тока, уш. И се върнахме, така ли? А токът... НЕ Е ПУСНАТ, МАЙКО МИЛА! Малък изрод, не ме изяждай! А така! Didn't do anything wrong. We're actually here to help. Бебето ме спаси! This place makes her tense. А защо пише Поппи? I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all. Той? А кой е той? Защо момичето говори и показва, че Поппи го... А това е женското бе, това не е Поппи. Like the train crash hurt us both. Ама... You've been through so much. You deserve an explanation. Да, определено. Най-после някой да ме води. Моят път е водител в живота. Вече си ти. Ще плясна отзад. А така. Пусни тока малко, детенце. А така. А не. О, тайм бункер. Поред мене тези ще ме изядат по-късно. Ще ме използват за десерт, просто идвам с вас. Напред на местенце. И така, до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете в един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.